Добър вечер на всички. Казвам се Борис Петров и съм финансов анализатор на Admiral's България. Първоначално искам да ви благодаря за участието в поредния вебинар. Надявам се да допринесе за вашето развитие и за по-успешната ви кариера на финансовите пазари. Така, знаете, днешната тема е с сезонните модели на финансовите пазари и как да ги използвате. Това е една тема, която наистина доста обсъждана. Сезонните сделки са така отхвърляни от някои трейдери, от други благотворени. Така една малко спорна тема, смея да твърдя. Но в началото да започнем с едно представяне на компанията. Admiral's е брокер, който предлага над 8000 финансови инструмента, офиси в над 20 страни, 4 лиценза, конкурентни спредове за търговия с валутни двойки, индекси, ниски комисиони за търговия с акции. Разбира се, споменахме вече и богат набор от финансови инструменти. Опитът на Admiral's на финансовите пазари вече е над 20 години. Тази година брокерът навърши 20 години. Когато търгувате с Admiral's, може да се възползвате от най-популярните платформи за търговия в света. Това са MetaTrader 4, MetaTrader 5, които са достъпни от вашия телефон, компютър или, ако не желаете да сваляте софтуер, дори директно в вашия браузър. Тъй като в Admiral's държим нашите клиенти да търгуват информирано на финансовите пазари, ние предлагаме множество различни обучителни програми, YouTube канал, статии и уроци на нашия уебсайт, уебинар като днешния и много други. Разбира се, ние предлагаме множество различни безплатни инструменти за анализ на пазарите, които са на разположение на нашите клиенти, като, например, портала Premium Analytics, който определено сме да твърда, че наистина е доста полезен не само за начинаещите трейдери, но и за тези, които вече имат натрупан опит на пазарите. Така, след като разбрахте с каква компания горе-долу си имате работа, да се насочим към централната тема на нашия вебинар, именно сезонните модели. В началото ще дадем една дефиниция на това какво е сезонен модел, за да може всеки да придобие така сравнително добра представа. Сезонен модел на финансовите пазари или сезонен тренд се отнася до конкурентни времеви периоди, в които цените на дадени финансови инструменти се държат по сходен начин. По този начин се образува тенденция. Важното е, че тези трендове се повтарят във времето многократно и създават стабилна вероятност да се повторят отново в бъдеще. Някои по-известни така сезонни тенденции на финансовите пазари се свързват с борсовите индекси и така речи фондов пазар. Това е продай през май и бягай. Ще разгледаме тази тенденция и ще видим дали наистина тя продължава да работи. Коледното рали и така наречения януарски ефект за акциите. Това са тенденции само на фондовите пазари, но разбира се, сезонните модели далеч не са ограничени само до фондовите пазари, а присъстват на практика на всеки финансов пазар. Но да видим как се образуват. Може би и най-интересните спорни въпроси е точно този. Как точно се образуват тези тенденции? Именно затова идва и спора дали те наистина са подходяща стратегия за търговия. Дали наистина е възможно от тези сезонни тенденции са просто съвпадения и те да се повтарят в многократно в 10-20 и дори повече години. Лично според мен това по-скоро не може да е така. Всъщност това са прекалено много съвпадения и не вярвам, че наистина това са просто едни така случайности. Всички знаем, че човешката дейност е много циклична. И поведението на човека много често влияе и на финансовите пазари, тъй като де факто те са свързани на финансовите пазари, до голяма степен търгуват хора или роботи, програмирани от хора отново. Така, примерно, за пример може да дадем. При празници хората са склонни да харчат повече, докато в началото на годината множество реинвеститори решават да ребалансират своя портфел. Именно тук става въпрос за настроения в различни периоди на годината. Докато пък, примерно, през лятото, голяма част от трейдерите и инвеститорите така поглеждат по-скоро към
своята почивка и отдих, и за това често волатилността и ликвидността на финансовите пазари спада. Председателството, разбира се, с навлизането на автоматизираната търговия на работите на пазарите, този ефект се изглади, но въпреки това може да се каже, че все още съществува. Освен това, няма как особено на суровините да няма, върху суровините да няма ефект прибирането на реколта, климатичните промени и като цяло сезонните промени, които водят до промени в търсенето и предлагането. Няма как да нямат тези промени, да нямат ефект върху финансовите пазари. Така че до тук смятам, че само тези два фактора са достатъчно силни за това, че сезонните трендове не са някаква случайност. Специфичните плащания също са нещо, което се отразява на фондовите пазари, и то не е малко. Когато в периоди на плащане на данъци, много често хората търсят пари в брой или и вадят от своите активи, или пък ребалансират отново своя инвестиционен портфел, което също води до промени на пазарите. Публикуването на новини и отчети много често е циклично. Тоест, както знаем, безработицата в САЩ излиза всеки първи петък на месеца. Както знаем, отчетите на компаниите, имаме сезони на отчетите. Имаме 4 сезона на отчетите на всяко 3 месече, което също води до волатилност на фондовите пазари. И освен това, много често имаме планирани речи на политици в определени дни и часове. Примерно имаме така наречения семинар Jackson Hole, симпозиум Jackson Hole, на който се изказват централните банкери на ФЕД, основно главата, какъвто в момента е Джером Павел. Тези неща често водят до волатилност на пазарите, така че отново виждаме, че може да наблюдаваме наистина сезонни трендове на пазарите поради ред причини, не само поради една. И едва ли те може да са случайни. А напротив, дори доста добре обосновани движения. Но защо да търгувате тези сезонни тенденции? Много хора биха казали, добре, окей, има ги, но аз ще потърся друг вид стратегия. Разбира се, те са напълно прави, но сега ще видим защо може да използвате и сезонните трендове като част от вашата стратегия, или да базирате изцяло сезонната стратегията си за търговия на сезонните тенденции. Разбира се, изборът, това е ваш. Вероятно, много от вас вече са чували поговорката, този, който не помни миналото, е осъден да го повтаря, а при хората изглежда има тенденция бързо да го забравят. От философска гледна точка това може да е една от причините за сезонните модели, те да продължават да се случват. Но да видим защо наистина, реално погледнато, вие е добре да имате предвид сезонните модели, които търгувате. Цените на активите на финансовите пазари много често са обект на естествени процеси. Ние споменахме, че настроенията на хората, някои заучени процеси, които правят, наистина имат влияние върху пазарите. След като дадена ситуация се е повтаряла многократно в миналото, много вероятно тя да се повтори отново. Смяната на сезоните, плащанията, данъците, така нататък, публикуването на новини, много вероятно те да останат по същото време и следващата година, тъй като те са били много дълго време в миналото, по същата горе-долу, са планирани по един и същи начин. Един от малкото методи, които може да използвате за прогнозиране на финансовите пазари, е анализ на данните в миналото. Техническият анализ, който е толкова популярен сред трейдерите, също е базиран на миналите данни, така че горе-долу може да кажем, че сезонните трендове са до някъде част от техническия анализ, а ние знаем, че технически анализ е един от основните два вида анализ на финансовите пазари, заедно с фундаменталния. Освен това, добре е във вашата стратегия да използвате няколко техники, т.е. не да се водите по един сигнал за покупка или продажба на актив, а да има потвърждение от няколко различни индикатора или няколко различни техники. Именно тук тези, които не искат да се доверят изцяло на сезонните модели, могат да ги просто да ги вкарат в своята стратегия като още един филтър на сигналите, които получават от своята стратегия за търговия. Смятам, че това
наистина е доста удачно и доста добър подход. Наистина, не искате да се доверявате напълно на световните модели, но е хубаво да ги имате предвид, когато търгувате. Но още един ключов въпрос. Как реално погледнато да откриете тези сезонни модели? При няколко десетилетия, преди навлизането на компютрите на финансовите пазари и платформите за търговия и софтуерите, разбира се, реално погледнато е било много трудно да откриете тези сезонни трендове и де-факто дори да откриете, те са много малко на брой. Но в днешно време лесният достъп до пазарни данни, силата на компютрите, много лесно може да ви предоставят исторически данни за даден финансов инструмент и реално погледнато с един клик на мишката отваряте платформата пред вас. Разбира се, в интернет може да откриете и други различни уебсайтове, които предоставят тези сезонните данни за готово и директно ви откриват сезонните модели. Голяма част от тях са платени. Полезно е да запомните две правила при търсването на сезонни трендове на финансовите пазари. Колкото по-дълъг е периода, в който сте направили изследването, толкова по-вероятно е тенденцията да се повтори отново, но и откритите трендове, и откритите сезонни трендове ще бъдат по-малко. Тоест, една по-малко на брой трендове с по-висока сигурност това да се случи отново. В същото време, колкото по-къса периода, в който сте направили изследването, толкова по-слаба е тенденцията, но може да откриете много повече тенденции. Затова, лично един мой съвет, използвайте две или три времеви рамки. Примерно последните 5, последните 15 и последните 30 години. Или последните 10 и последните 20 години. В смисъл, така ще имате възможност да видите дали тенденцията, която сте открили, се продължава, в дългосрочен план продължава и в краткосрочен. Това е наистина нещо много полезно. Именно това ще засегнем и на следващата графика, която ще видите, относно, примерно, сезонността на златото. Тук сме взели, в далявата графика имаме сезонното представяне на златото в последните 30 години, а на дясната графика имаме сезонното представяне на златото в последните 10 години. Виждате една много коренна разлика. Много сериозна разлика. И ако в последните 30 години спокойно може да кажем, че имаме изключително силна тенденция, започваща от март до може би средата на октомври, то в последните години виждаме, че подобна тенденция, в последните 10 години подобна тенденция изглежда по-скоро започваща чак през юли, а не през март. И в същото време може да отличим две сходни тенденции. Това е силното представяне на златото, започващо в края на годината и продължаващо до около средата или края на февруари, което го имаме и при 30 годишен период и при 10 годишен период. Тоест, тук имаме една идея, е още един филтър на стратегията със сезонните тенденции. Виждаме, че ако купите през март, през последните 10 години, ще имате висока волатилност на вашия актив и вероятно ще имате висока волатилност на вашия актив и вероятно ще държите няколко месеца преди тренда да тръгне нагоре. Ако сезонната тенденция се случи отново, разбира се. Докато вероятността при положение, че 30 години назад сме имали възходящ тренд в последните дни на декември и първите два месеца на годината и в последните 10 години също сме го имали, това показва, че тенденцията е устойчива във времето. Но да приключим с златото, видяхме някои интересни моменти при сезонните сделки с златото, да разгледаме S&P 500, където също имаме доста интересни сезонни тенденции. Предполагам, повечето от вас са чували последното 3 месече на S&P 500 наистина е едно от най-добрите и смеем да твърдим дори всъщност най-доброто в дългосрочен план, ако погледнем в миналото. Виждате тук на графиките как за последните 20 години, това е сезонната графика на S&P 500 за последните 20 години и силното последно 3 месече на индекса, част от което е така нареченото коледно рали, определено смея да твърдя, че бие доста сериозно на очи. Тоест, ако през октомври ръста на S&P 500 е бил по-малко от 1%, то
вече само в последните, няколко само в последните 3 месеца може да стигне сезонно до над 5%. Тоест 5 пъти повече. Това е наистина един солиден сезонен модел и мога да споделя, че сезонният модел с последното 3 месече е валиден не само за американския фондов пазар, но и за японския, за някои от европейските и като цяло доста солиден сезонен модел за търговия, който става въпрос за борсови индекси. В същото време да видим един друг модел, който така доста лансиран, престоял в десетилетията, но да видим дали той наистина съществува. Това е продай през май и бягай. Sell and man go away. В същото време да видим дали виждаме периода на месец май, отново на същата графика за последните 20 години на S&P 500, виждаме, че S&P 500, равно погледнато, няма резки промени в цената си през май, т.е. завършва горе-долу там, където е започнал. А мога да ви кажа отличен опит, тъй като съм гледал последните 10 години. В последните 10 години дори S&P 500 се доближава до 1% ръст през май. Т.е. Sell May and Go Away е напълно разбит на пух и прах, ако гледаме още по-кратък период от време, 10 години или пък 5 години дори. В смисъл, наистина, мога да твърдя, че тази максима по-скоро вече устарява времето и не е много приложима за американските фондови пазари. Една от причините, между другото, е именно работата, за които говорихме, тъй като в един момент трейдерите и инвеститорите са решавали, че като дойде летния сезон, не искат да са на пазара, защото няма никой на пазара. Остава ниска ликвидност, ниска волатилност, която води до корекции и те решават, че няма да са на пазара. Същото време, днешно време, автоматизираната търговия позволява дори трейдерите да са в почивка, роботите не спят, както се казва. На следващия слайд ще видим една актуална сезонна сделка. Това е сезонната графика на валутната двойка долар-йена за последните 20 години. Тъй като сме в началото на юни, маркирали сме с първата червена линия 1 юни, а с последната червена линия сме маркирали 28 октомври. Виждате, че от началото на юни до края на октомври средно валутната двойка губи двойка долар-йена губи около 5%. Тоест, това, за всеки, който търгува Форекс, знае, че 5% са съществен спад в валутната двойка. И особено, когато говорим за високо ликвидна валутна двойка, като долар-йена, една от най-търгуваните, всъщност втората най-търгувана на света, това си е солиден спад. И тези, които имат намерение да търгуват долар-йена или търгуват постоянно, или от доста време търгуват, може да имат предвид тази тенденция. Така, виждате, че сезонните сделки съществуват на абсолютно всички пазари и може да са полезна стратегия за търговия или поне част от вашата стратегия за търговия. Но да видим как може да започнете да търгувате сезонни сделки, тези от вас, които те първо навлизат на пазарите, все още са начинаещи, трябва да преминат през точно 3 елементарни стъпки. Откриване на сметка при регулиран посредник, като Admirals, изтегляне на платформа за търговия, например MetaTrader 5, да кажем, и търсите избраните от вашите финансови инструменти и ги търгуват. 3 наистина прости стъпки, които тези от вас, които още не са влезли на финансовите пазари, могат да предприемат сега и да се възползват от някои сезонни тенденции, които споменахме вече, особено тази долар-йена, която вече започна. Така, в края на тази презентация искам да ви кажа, че търговията с финансови инструменти, предлагани от Admirals, носи високо ниво на риск, което не е подходящо за всички инвеститори поради сложния им характер. Равно погледнато, това съдържание, което го обсъдихме с вас, има напълно информативни и образователни цели. Не е съвет за покупка, продажба на какъвто е било актив. Абсолютно, покупката и продажбата на активи трябва да бъде след като имате свой собствен анализ. Това е предупреждение за риск, което ако искате да прочете цялото, може да го видите на нашия уебсайт. Ако искате да получите съответната информация за графики, условия и всякакви други подробности, моля посетете Admiral Markets BG
И разбира се, последвайте ни нашия YouTube канал Адмиралс на български, смятам сме да твърда, че напоследък доста се развива. Нашата Facebook страница Адмиралс България, аз ще ви препоръчам и нашата Telegram група, която реално погледнато е като фуния и в Telegram групата абсолютно всичко, което се публикува в нашия уебсайт, в нашия YouTube канал, отива и в Telegram групата ни. Предполагам, ще ви бъде от полза да я последвате. Така, след като приключим с презентацията, се надявам вие да се включите активно в една дискусия, да зададете всички въпроси и коментари, които имате, за да може да ги обсъдим и да бъдем максимално полезни на всеки един от участниците в днешния вебинар. Всеки един от вас има Q&A, или вече се нарича Participant, също Zoom са го променили, не са го променили, да, извинявам се, Q&A секция за балончета, може да публикува там своите въпроси, коментари, които да обсъдим веднага, за да може да отговорим максимално бързо на всички питания и коментари. Очаквам вашите въпроси. Надявам се да направим една ползотворна дискусия, така че да бъдем, отново повтарям, максимално полезни на абсолютно всеки един от вас. Тъй като съм сигурен, че сезонните модели не са напълно познати на всеки, може би е добре да обсъдим, ако има нещо останало. Така, господин Антон Ивайлов, наблюдава ли сезонност при нефта? Цените на петрола, да, разбира се, че се наблюдава доста сериозна сезонност и при нефта суровините са доста сезонни, сме да твърдя. Даже там сезонните модели при суровините са най-ярко изразени. При петролът основно е свързан с сезона на карането през лятото. Знаем, че през лятото се кара доста. Хората пътуват, ходят на почивка, съответно полетите са повече, пътуванията с кола са повече и като цяло всичко това изисква петрол, т.е. много често цените на петрола през лятото се покачват, докато през зимата се понижават. Това е една сезонна тенденция. Смятам, че всеки от вас може да провери в интернет. Това е доста популярна, смея да твърдя, сезонна тенденция при петрола. Независимо дали става въпрос за WTI или за Brent, и при двата тенденцията е сравнително една и съща, която погледнем в дългосрочен план, разбира се, това може да се е случило миналата или по-миналата година, но ако погледнем за период от 10, 20 или повече години назад, ще видите, че често петролът поскъпва през лятото, и то месец юни е един от така първоначалните, от тези, които дават първоначален тласък на цените на петрола. Горе-долу през септември тази тенденция приключва. Сега говорим леко на изусла, без да имаме графика пред нас, но сравнително горе-долу така. И като цяло цените на петрола в края на годината не се представят много силно. Последното 3 месече е сравнително слабо в повечето случаи. Благодаря, господин Антон Ивайлов, за този въпрос. Смятам, че беше интересно да обсъдим наистина тази тема. Здравейте, според вас на какво се дължи, госпожа Галя Живкова, първо благодаря за въпроса. Здравейте, според вас на какво се дължи ралито на Дядо Коледа в края на годината? Ралито на Дядо Коледа в края на годината е част от един доста видяхме част от един доста по-силен период на поскъпване, който е вече дълъг цели 3 месеца. За Санта Клаус рали и ралито на Дядо Коледа се смятат последните няколко дни на годината, плюс първите два на новата. Т.е. в повечето случаи това са 6 или 7 дни. Ралито в тези дни на Дядо Коледа се предават много различни причини. Едната е, че заради ребалансиране на портфейлите в края на годината, хората продават малките акции, които са им донесли загуби и които не искат да държат дългосрочно, и наливат в големите, които са така по-водещи в дългосрочен план и искат да ги задържат и през новата година. Това води до ръст на S&P 500. Знаем, че в S&P 500 са именно компании с голяма пазарна капитализация. Друга причина е, че много често хората около Коледа или преди Коледа са получили бонуси. Или бонуси, допълнителни възнаграждения, 13-та заплата, така, които
могат да използват почивните дни, за да инвестират дали тези приходи или събраните през годината приходи на пазарите. Лично според мен основната причина е, че наистина в края на годината индексите се представят доста силно и именно този период около Коледа е част от едно по-голямо рали, което според мен започва от началото на октомври и продължава до началото или дори средата на януари. Най-често. Благодаря на госпожа Живкова за въпроса. Надявам се, че отговорихме. Разбира се, ако имате още въпроси, може да ги зададете. Очаквам и други въпроси. Предполагам, че ще се намерят още хора, които да попитат различни, да имат и дори някакви коментари или някой друг инструмент, който искате да обсъдим с неговата сезонност. Така, виждам, че имаме още един въпрос. Как стоят нещата при компютърната техника? Госпожа Ива Стоименова, не съм точно сигурен за каква компютърна техника става въпрос, за каква компютърна техника питате. Ако питате за софтуери, които изчисляват сезонни лаптопи, какво имате? В смисъл, какво имате предвид под лаптопи и PC-та? Дали да търгувате на лаптоп или на PC, или... Ако може да уточните въпроса лека, тъй като не го разбирам. Но ако става въпрос за софтуер, който да използвате, определено ние няма да ви продадем такъв, но може да ви предложим да следвате различни други трейдери. А дали да се инвестира в хардуерни компании? Ами това е въпрос, който е доста страни от днешната тема и по-скоро според мен ще го оставим да го обсъдим в някой друг нещо вебинар. Ние сме правили вебинари вече за технологични акции. Хардуерните компании са доста сериозни и смятам, че са доста важна част от фондовия пазар в момента. И това е една доста дълга тема, която няма еднозначен отговор по принцип, но определено са доста интересни. Добре е да бъдат следени. Така. Госпожа Галя Живкова, при цикличните акции наблюдава ли сезонност или да, или са изцяло зависими от икономическия цикъл? То икономическият цикъл е подобно на сезонния модел, равно погледнато. Разбира се, при цикличните акции, те са част от целия пазар. Ние все пак наблюдавахме, видяхме S&P 500 как се представя. Цикличните акции са част от S&P, говорим тези, които са large cap, голяма пазарна капитализация, така че смятам, че те едва ли имат някакво рязко сезонно отклонение от целия пазар. Иначе, когато става въпрос за икономическите цикли, тогава вече могат да се отделят наистина сериозно от целия пазар. Когато става въпрос за в периоди на бърз икономически растеж, тези компании определено нарастват доста по-бързо от средното за пазара, докато когато става въпрос за период на икономическа рецесия, тези компании, цикличните компании много често се понижават повече за сметка на антицикличните и на така наречените дефанзивни акции. Така, благодаря за този въпрос на госпожа Живкова. Господин Пламен Радков, къде може да се намерят готови сезонни статистики за другите инструменти, подобни на тези, които показахте? Аз споменах вече, че има доста софтуер в интернет. Може да купите софтуер, който да ви го изчислява на платформата, или може да се абонирате за уебсайтове, които притежават такъв софтуер и те ще ви предоставят на готова информацията. Тъй като това са външни източници, аз нямам право да правя реклама на един или на друг. Смятам, че едно краткосрочно проучване в интернет ще ви покаже доста възможности. Така че опитайте, предполагам, че няма да ви отнеме повече от няколко минути, за да намерите така наистина доста солидни източници за сезонни тенденции. Благодаря на господин Радко за въпроса.
Така. В чата имаме въпрос. Господин Емил Кръстев, здравейте, има ли сезонна търговия при на медицинската марихуана? За съжаление, това е един доста млад сектор. Повечето компании, които са листнати за медицинска марихуана, които са листнати на борсата, са така в последните няколко години и едва ли може да намерим някакви солидни сезонни тенденции, тъй като просто нямаме достатъчно данни за тях. Това е наистина много млад сектор, много нов, в който трудно ще успеем да се ориентираме при наличието на толкова малко исторически данни. Въпреки това, ако става въпрос за реколта или не, аз смятам, че там повечето в пъти се използват оранжери, така че едва ли има при компаниите, които използват оранжери, едва ли ще има наистина някакво сезонно заради реколтата, но по-скоро тук научваме вече, наистина нямаме достатъчно информация за тези компании, за да кажем точната им сезонност, да определим точната им сезонност. Господин Бойко Боев, има ли важни сезонни модели на Форекс пазара, които имат голямо влияние предимно при USD и евро и би било добре да ги разгледаме в детайли? Основният сезонен модел, когато става въпрос за щатския долар, е силно представяне в началото на годината и постепенно отслабване в месеците по-дълбоко. Ние видяхме, че много често злотото се представя силно в края на годината, индексите се представят силно в края на годината, което често е свързано с слабост на американския долар. А когато става въпрос за двойката евро-долар, от сезонния модел знам, че наистина последните два месеца на последните около два месеца са доста силни на най-търговата валута двойка евро-долар. Разбира се, има и други сезонни модели, които аз, може би, аз не предоставих тази графика на евро-долар, за да разгледаме по-конкретно. Но смятам, че може да намерите в интернет и смея да твърда, че може би един най-добри сезонни модели отново е в края на годината и той е свързан с повишение на евро-долар. Но като цяло видяхте, че долара, дори при йената, с наближаването на средата на годината започва лека по лека да импулсът в долара да намалява. Това е често срещана сезонна тенденция. Обикновено е свързано с това, че в началото на годината компаниите и гражданите имат нужда от пари в брой, за да платят своите данъци. И за това търсенето да излизат пари от активи, насочени към щатски долар, за да могат да бъдат платени тези данъци. И в последствие вече търсенето наистина намалява. С преминаването на средата на годината доларът започва да отслабва. Но тук наистина признавам, че може би беше моя грешка, че не добавих сезонната тенденция на евро-долар. Исках да разгледам някоя силна сезонна тенденция, която започва сега, която е актуална сега. Именно за това добавих долар-йена, а не евро-долар. Благодаря на господин Боев за въпроса. Очаквам още въпроси, ако имате. Така, тъй като виждам, че за момента няма повече въпроси, искам да кажа, че ако възникнат в бъдеще такива въпроси, задължително може да се обадите на телефон 02985 единици, да пишете на bulgaria@admiralmarkets.com, за да може нашия екип от професионалисти да може да отговори възможно най-бързо и акуратно на вашите питания и коментари. Освен това, отново ще ви призова нашия YouTube канал Admirals на български, нашата Facebook страница Admirals България, както и Telegram групата Admirals България, смятам, че ще ви бъдат много полезни, за да правите все по-информирани решения за търговия. Благодаря за вниманието и до нови срещи!